Здравейте, скъпи приятели, аз съм Венцислава Григорова тире Павлова. Преди време ви показахме репортаж, свързан с мнимото засаждане на фиданки по Европроект. На този терен, който сме в момента, трябваше да има залесени от порядъка на 50 хиляди дръвчета, още миналата година. Съм обяснение от фирмата Залесител и от кмета на Голянци. Колко от тях залесихте реално? И къде са фиданките? Залесените декари са точно толкова, колкото са по план. За целия площ бяха над 100, към 132 000 или 130 000 фиданки за цялата площ. Гъста е схемата на сада. Аз гарантирам, че тук ще има гора. Значи, гарантирате, обещават? Естествено, че обещавам. След един месец пак да снимате и да видите, че е залесено. Отиваме при кмета, за да го попитаме защо обещаното от него е като гората тук. Тоест няма такова живот. Фиданке, айде! Господин Яков, здравейте, добър ден! Какво се случи? Вие обещахте преди една година, че ще има засадени фиданки. 123 000 дръвчета трябваше да бъдат залесени. Наистината, точно днес стартира залесяването, така че може и там на терен да го видите. Добре, а как точно днес? Как точно днес започна една година? Какво правихте през този период? Почва подготовка, се прави дълбоко, изораха, бракуваха насажденията и почват наново да ги залесяват. Провали са насъждения, защо? Еми защото някъде не са излезли, явно е под процента, който е допустим от горското стопанство и наново фирмата ги залесява. Така, миналата година, 2015, господин Яков каза, елате да снимате, цитирам, тук ще има гора. Аз гарантирам, че тук ще има гора. Ви го казахте това 2015 година. А казали след 5 години тук ще има гора. Нашето остарея след 5 години. Ще изглеждам по друг начин, може би. Тя и гората ще изглежда. Няма фиданки, няма и проблем. Въпрос на гледна точка. Гората хвана гората. Сега тук виждаме няколко млади момчета от фирмата за залесяване. А изобщо не се работи от цяла година. А така! Освен едно косане, което са правили пролета, и едно уране са направили на две места. Това в момента е някаква имитация на работа. Господин Яков, имитация ли е на работа това в момента? Не съм компетентен да кажа. Може ли да признаете, че знаеки, че ще идваме ние от господари на ефира и изпратихте работници да дойдат тук на място? Не, не мога да призная такова нещо, защото аз не знам, че вие ще дойдете, даже ме изненадахте сутринта. Той, ние се изненадахме, като гледаме колко работници има тук да залесят. Общо взето се изненадахме взаимно. Информацията ми е от това, което виждам в прокуратурата. Една трета от тези фиданки са били закупени и ако изобщо са ги съдили, нищо друго, той няма документи, фактури, представени в прокуратурата за 123 000. Той има порядъка на не повече от 50 000. Този проект е пълна измама. Аз какво ще твърди? Твърда нищо, освен това, което е било направено и измамата не виждам къде е. Това е пълна имитация, както всичко в нашата община е имитация. С цел не усвояване, присвояване на евросредства. Аз имам реални резултати и нямам какво да кажа. Ето и хората залесяват и ще го залесят. Как сте? Ама не мога да ви гоня с тези токчета. Вижте колко съм млачена. Днес за пръв ден ли сте тук? Да. Кой ви накара да дойдете тук? Кефа кой? Не знам какво мога ви кажа, а то може да съм ли излез. От колко време сте тук на терена да залесявате? Ми година. Слъй се, кой говориш, бе? Накара днес да дойдете, точно днес, когато ние от господарите решихме да дойдем да снимаме, защото тук само преди ден беше пусто, празно. Тук, там някоя фиданка, дори не звъни. А, да не ви звъни шефа. Тук са да... Приготвяйте погетлия, че идвам! Хуморът врагта! Както видяхте, тези момчета са оставени днес да работят, колкото да се имитира дейност. Но пред господари на ефира това не върви. Ей, скъпи приятели, това беше една история за едни фиданки, в която няма ни фиданки, ни файда от цялата работа. За господари на ефира, това съм аз, Венцислава Григорова, тире Павлов. Сега, предупреждаваме кмета на община Голянци, господин Лъчезар Яков, че всеки ден ще пращаме екип да проверява докъде е стигнало залесяването. Абсолютно. Ако все разбирам. Пак, Рашко, но все пак си има и добрата тука страна. Тук плува ли корабче? Флотилия. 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 Така, кажеш, има си добрата страна. Има си добрата страна. Каква така е поне няма опасност за жителите на Голянци да се изгубят в гората. Няма я.
Ей, бе, колко си логичен, бе. Дай да го скалка. Ти, че аз ще викам човека логика вече.